Арнолд Шварценегер вече е преминал през 4 сърдечни операции. Лекарите го бяха предупредили относно неговото сериозно състояние. Но въпреки всички тези трудности, той не беше готов да се откаже, продължавайки живота си, сякаш всичко тепърва започва. Той е роден с дефект на аортната клапа на сърцето си. С напредването на възрастта този проблем ставаше все по-опасен. През живота си Шварценегер вече е претърпял цели 4 големи сърдечни операции. Затова той на шега казва така: „Сега съм по-скоро машина, отколкото човек“. Но най-забележителното е, че дори след всички тези операции, той не изчезна от публичната сцена, нито започна да води изключително предпазлив живот. Шварценегер все още тренира почти всеки ден и кара колело с часове. Но въпреки всичко това, днес най-важното за него не са парите или славата. Той е разработил програма, която цели да помогне на бездомни ветерани да се интегрират обратно в обществото и да възстановят живота си. Освен това, всяка година той дарява милиони долари, за да подкрепи образованието на деца от бедните квартали.